брояч и версии на софтуера. В меню Диагностика можете да проверите различни части на електрониката за грешки, да видите версиите на софтуера и броячите на количеството положени семена. За да направите това, отидете на третата страница с софтуерни клавиши и натиснете този бутон. Тук първо ще намерите менютата за диагностика за отделните компоненти в горната част. В долната част е менюто за броячите и софтуерните версии. Там намираме общия брояч на машината. В случая на Маестро, общото положено количество семена се показва в горната част. Общата обработена площ, разстоянието и времето в работна позиция следват в долната част. Работните часове, от друга страна, показват колко дълго е бил включен терминалът. Бутонът Info ECU ви отвежда до версията на софтуера. Там можете да прочетете версията на софтуера на всички инсталирани електронни части. Ако натиснете софтуерния бутон за дозатори за точна сеитба, можете да покажете техните софтуерни версии. Бутонът UT с кошчето е за изтриване на набора от маски. Все още можете да видите кодовете за грешки с най-долния софтуерен клавиш. Това ще ви трябва само, ако сервизен техник го поиска.